Здрасти, приятели от Pump My Bike. Правя клипче на днеска да видим още някои случайни артикули. Реално всичко това, което виждате, са ни пратките от сайта до около 2 часа. Вчера направих клипче с пратките и после се отвоиха, така че не можах да покажа половината неща. Днеска чакам малко повече, за да има повече артикули. Повечко гуми днес. Почвам да ги представям една по една. Това е Ardent Exo 27,5 по 2,40. Отлична гума за любители, която си има твърдия борт Exo протекция на Maxxis. А грайфера се води малко трейл. Не е много нисък. На 2,40 тази гума грайфера е по-висок от същата гума на 2,25. Така че за 36 лева определено е в пъти по-добре от Kenda и други марки, които вече доближават тези цени. Следващата гума, класика. DHR2 27,5 по 2,40 Exo TR. Това е 60А оплетката, която свършва по-бавно и си е в годините една от най-продаваните задни гуми. Става и за тюблес и изгъваема около 900 грама. За DHR няма какво да казвам, всеки го знае. Schwalbe Magic Merit. Това е топ 1 най-продавания артикул в магазина ни, над 150 броя на година. Magic Merit, предполагам всеки втори с единичка е на Schwalbe Magic Merit. Много гума за малко пари. В смисъл, взимаш DH гума, която е с доста дебел кейсинг, и я взимаш за 50 кинта, даже като си вземеш две, правим безплатна доставка по Еконт в момента. Това върви всеки ден. Ще трупам гуми, докато ме скрият. Hookworm вчера го показах, няма да обяснявам втори път за артикули, които сме показвали. И Magic Merit 27,5, последната ни гума, същия вариант, само че за 27,5 слаш. Имаме я и тюблес реди сгъваема тази гума на 27,5 в сайта, така че има и повече варианти, като излезем от 26 устарялия размер. От към дребните части, педали Raceface Chester, готини педали, които са намалени от 109 на 69, много чифтове заминаха, последни 10 имаме останали, тъй че който иска да си взима от промоцията, това са яки педали с капсулон лагер. Айде ще ги отворя. Това е интересен продукт, който не помня дали съм направил видео преди на него. Честъра са с капсулони лагери, пластмасова платформа, разглобяеми пинове, корави са, да не ви лъжи пластмасата, държат много на бой и марката е топ. Така че хубав продукт. Грипчета крос е раздвоено заключване. Аз лично препоръчвам по-скъпи грипове, но тези вървят масово, имат много цветове. Класическия DH диск Shimano Deore RT86. 8 серия от 9 на Shimano Deore диск, който е между 80 и 90 лева варира във времето. Е на алуминиев паяк, като вътре е пресован стомана и алуминий в самата му обвивка. Става за всякакви накладки. Един от най-популярните дискове, ако карате спирачки Shimano. В годините върви и модела не се сменя. Има така наречената S технология, с която охлажда по-бързо. Монтаж на 6 болта. Върви си с болчетата. Следващо. Едно интересно ключе на BGS, което е във формата на ключодържател. И вътре има 4 вида шестограм и няколко отверки. Всъщност са 6 шестограмите и 2 отверки. Не е най-удобното за работа, но фактически тези дупчета са гаечни ключове също. Така че, ако искате нещо мега компактно и искате готин ключодържател, 12 лева е това чудо на BGS Mechanics. Много интересен аксесуар, който е готин да си го имаш към ключовете. Така или иначе имаш голяма връзка ключове. Комплект за обезвъздушаване на брако. Това нещо също е един много вървежен артикул години наред, защото вътре, предполагам на камерата се виждат снимките на самите накрайници, има много видове накрайници и за Hope, и за Magura, и за Avid, и за Shimano, и фактически, като си го вземеш кита и ако имаш няколко колела, ти върши работа за всички. Като самите му спринцелски са за DOT и минерално масло и си има и стопъри за блидинга. Ама пак трябва да знаеш как да обезвъздушаваш. Кита не е лош, като за непрофесионалистите, иначе това е 42 лева в момента. Иначе професионален кит за блидване, имайте предвид, че нашия е от 150 лева, това е истински хубав кит. На Park са още по-скъпи, по-високи, ако аз професионални. Колко е Park кита, помниш ли? Много пари.
толкова пари, че не помним даже. Това е нов продукт от Германия. Масло Радон. Ако искаш ефтина смазка с по-голямо количество, 100 мл, 10 лева. Не е много скъпо. Изглежда така течно, няма много описание, не мога да дам мнение, но смазка за верига от бюджетния клас. Педалекор. Това е като честера платформа с капсулон лагер, гладко се въртят и имат разглобяеми пинове. Сега не мога да ги отворя, защото ще ги пращам, но са изчистени педали с добра здравина, 55 кинта, така че ако търсите алуминиева платформа, Core не е лоша марка, те ги произвеждат. Също FPD ги произвеждат, но марката Core не е лоша за алуминиеви педали. Вътрешна гума Cube 29-ка, това е ясно, някакво да обясня. Преходник Shimano от 160 към 203 пост-маунт. Някой ще се монтира спирачки. Шиманските преходници не че се различават с нещо от тъй като Магура и другите, но изглежда доста яко и като ти е Shimano спирачката, слагаш Shimano с преходник да изглежда една марка. Чантичка 888, но това май имах клипче преди. Закрепва се зад лапата на тръбата горната и побира доста неща вътре. Принципно отделението е за телефон, обаче не побира над 6 инча, така че трябва да бъде обновена тази чанта и направена по-голяма, но пак е доста удобна. Аз лично съм я ползвал за портфейл, ключове и телефон вътре, може да се сложиш, като е стабилна, стои върху тръбата на колелото и не пада, а тази лепка я държи към лапата, за да може да не се катурва наляво и надясно. И ако имате по-малките телефони, като старите айфони, може да си използвате и отделението за телефон да гледате. Но не е много удобно, защото като сложиш колелото и трябва да гледаш много надолу. Не е баш на кормилата под него. Но самата чанчика е комфортна за съхранение. Накладки Shimano B05S, масовия, най-масовия стандарт в света, който пасва на цялото Shimano от MT200 до MT500 и отделно на Tectoral, Riga и други подобни спирачки. Тук е имало често въпросите, примерно моите накладки са B01 или B03, мога ли да сложа B05? Да, това са едни и същи модели накладки, които в годините си променят модела, за да стават по-издържливи. Абсолютно същата е накладката, просто B05 е от 2024, мисля, че беше модела, по-издържливата версия на същата форма накладка Shimano. За мен е B01 и B03. Стамп единичка, последните оранжеви педали, вече има втора генерация на Стамп, която е по-скъпа и затова имаше разпродажба на първата генерация на Стамп 1. Large. Яки педали, просто са по-голяма платформа и Large версията е за обувка от 43 до 46 номер, а Small версията на платформата, които също се продават, са до 42 номер обувка. Прави впечатление, че са 326 грама, т.е. около 50 грама по-леки от масовите пластмасови педали в този клас капсулон лагер. Така че доста леки педали. Но това не е последния чифт оранжеви, останаха малко жълти и оранжеви смол. Промоцията се изчерпва. Next, Magura MT5. Вчера пратихме MT5 Pro. Това е MT5 по-ефтината версия, която има нова опаковка, впрочем. Това е 2025 опаковката на Magura, ново лого. Пак си е картонена кутия. Същите неща вътре. Лошчето е малко по-различно от на MT5 Pro и пръстенчета сиви, не жълти. Мисля, че накладките са същи, калипера е същия, просто печелите 30 лева надолу за малко по-лошо лошче, което също си работи добре. Просто другото има по-яка форма. Но MT5 се е доказала като яка спирачка в годините. Вече сигурно 5 години си е номер едно така от масовите спирачки. MT200 комплект спирачки няма да ги обяснявам, всеки ден продаваме такива. На крайници за буренци и втулка, ако си връзвате Shimano спирачката. И последното е Lead Gravity. Мисля, че нямам клипче на тези каски на Lead. Това е най-базовия модел на DH каската им Gravity. Доста изчистени като дизайн, малко ще я повъртя да може да я видите от всякъде. Яки са, отпреди си имат комарник и проветрение. Имаме промо кампания минус 15% на Gravity до изчерпване, половината се продадоха. Има бели, сиви, зелени, няколко цвята са. Също в сайта ни има и същата са разглобяем подбрадник, която обаче е по-скъпа.
На лид каските марката си е топ, по-изчистени са като цветове, имат различни цветове, но нямат мега много шарки, като O'Neill каските, да кажем. Така че ако искате изчистена каска за по-агресивни карания, Gravity си отговаря на всички съвременни изисквания. Ще покажа и вътре. Има си подплънки, закопчаването е тип каишка с закопчалка, не е магнитно или някакъв друг монтаж. Подплънките се свалят както винаги да си перат, идва си в картонена кутия. Това е кутията на лита. И така, няма кълъв, има ето тази нейлонова опаковка, кълъвче няма, но готина каска като цяло. И това е си поръчаха хората днес, сигурно ще има още до края на деня. Ако ви хареса нещо и вие може да си го поръчате от нашия сайт www.pumpmybike.eu, а на място, знаете, в Пловдив може да я намерите на улица Кавала 20 вече в новия ни по-голям магазин. Това е от мен, Иво. Довиждане!